пристигнаха 25 кутийки от фиксито. Или не, просто купих си от една моя приятелка 25 кутии фиксита, които се радвам, че съм си взела. Не съм спокойно. Ето те са бая. Защото те ми трябват за рекламата на Тикс, която ще правя. Абе, не се става някъде. В момента съм ги номерирала. И това е 17 фикс. Всички фиксите трябва да бъдат затворени и затворени. И направени хубави и всички по номера трябва да ги затварям. Това не се трябва да ги номера. Търсим 0. Намериха 0, ето 0. Така, намерих единица. 0. Едно. О, ето 2. 2. Само така, както ми абсолютно всичко в момента разбърквам. Ето. Разбърквам. 3 трябва да търсим някъде. Има 13, но 3 не вижда. 22. Къде е това 3, бе? О, винаги това 3 ми е най-трудно за търсене. Къде да го намеря сега, да ми кажете това 3? Има 4, има 3 не вижда. Намерих 3. 2, 3, 4. Така. По-бързики трябва да сме, така че няма ви показвам, просто няма ги бря с бързо ги намирам. Да, бързо ги намирам, но не толкова бързо, колко да кажеш. Вау, ще ме бие. Не, бавна съм, да. Просто пред камера, в момента това го правя 2 минути ми отнема. Представате ли си? Колко бавно го правя това с течение на времето става. О, в момента мисля, че съм направила 52, колко да бих стигнала? 15. Още 5 фиксите ми останаха да позволявам. Не бих казала, че това работа, бих казала, че това се занимавам. Прибирам някакви кутийки, преброявам и после ги сгъвам. И това клипът ще стана доста скучно. Сега че това просто тук ви показвам какво правя в ежедневно, каква ми е работата, какво правя докато не снимам. Това правя. Това правя абсолютно всяка неделя имам работа, хора. Абсолютно всяка неделя съм заета. Абсолютно всяка. Но снимам. Може би след това клип ще се качи още едно и още едно, не знам. Може би ще гледат от неделя. Така. Ами сега почвам да ги сгъвам. Това ще пропусна 10 фиксита, за да може да не по-бързо. В смисъл, че няма да пропускам, ще сгъвам, обаче не е пред вас. 10 фиксита. Хубаво да кажа, че някои са скъсани отдолу, те са им скъсани, така че продължавам. Хора, на 5 фиксита това не става изобщо бързо, просто защото те могат да се отворят, могат да се разлистат, както виждате. Първо малко по-високо, за да мога да ме виждате, де. Не за друго, ето сега ще кажа на 6-то. Прегъваме две страни. Долницата. Тази е скъсана. И долница. И закрепваме. Тук разбира се с такова... Не е лесно. Чакай, сега ще ви покажа едно, което не е скъсано. Защото... Така, вижте се. Прегъваме двете страни. Долницата. И корницата и има две дупчици, които трябва това да влезне. Ако чуете
Как се отваря едно фикси, примерно? Не мога да го върча чисто ново. Трябва така, щипкаш и ще направиш. Добре, явно не съм научила как се отваря. Просто аз продължавам така до 25. Лесно ми е принцип, защото аз буквално просто имам много малко време, докато брат ми излезе от банк, защото аз съм все пак на неговото легло, защото неговото цялото кочене, не искам да си го показвам. Не кочена, просто защото неговото е по-удобно от моето и той е на дивана, аз съм на легло. Трябва бързо да стане, трябва вече 5 минути са минали. Така си говоря просто. Така на празно. Чувам, че той отключва врата, така че има много малко време, съм на 14-то. И ще върнем. Хора, още 5 ми станаха на 21-то съм. Чувам, че наистина сега вратата в момента се отваря. Значи брат ми в момента отива при моята. Аз имам съвсем малко време да го направя. Не. Това не само иска с това направо го няма много трудно. Не знам как. Няма да го фърля. Целта на драска, но не знам кой ми го е предавал. За сигурност не е бил шефа. Какъв шеф бе? То шефа съм аз. Не знам, не ми го е предавала тя. Защото всяко това фикси, тя си го дала на канала в TikTok. И ако случайно следвате, казва се ръчички в TikTok. Има всякакви подписи отзад от мен. Слушай, чакай, не, това не е. Това току-що е било 25-то. Как се стига точно 25-то да ви покажа, че това е оригинално, знаете. Хора, само едно не съм затворила, просто не мога, не знам. Едно съм метнала. Как се затваря, ми кажи. Всички свикси да ги взимаш. Бързо, брат. Това. Трябва да се бъдем. Книги са ми за... Хора, той влезна. Ви за малко ще се спрам. За малко ще преказах. Какво правиш тук? За малко ще се спрам. Вътре ли са фикситата? Ако искате още такива, пишете в коментарите.